Здравейте и добре дошли в канала на Наръчник за родители. Тук е виртуалното пространство, в което ще откриете на едно място всичко най-важно за отглеждането на здрави и щастливи дечица. Приятно гледане! Първо ви казвам честито, тъй като щом гледате това видео, значи вече сте видели така мечтаните 2 чертички. Пожелавам ви да имате една прекрасна и безпроблемна бременност и да се радвате на здрави и пухкави бебчета на финал. Съдейки по моя опит като мама, която 2 пъти е изпитвала това чувство, предполагам, че и у вас в момента бушува смесица от емоции. Както безумно щастие и вълнение, така и леко притеснение за всичко, което предстои от тук нататък. Целта на това видео е именно такава. Да ви вдъхне увереност и спокойствие, като стъпка по стъпка ви даде насоки какво да очаквате през следващите 9 месеца и как да организирате проследяването на бременността, така че да не пропуснете нещо важно и да се наслаждавате максимално на този наистина магичен период. Освен това, ще ви разкажа и някои интересни моменти от проследяването на моите 2 бременности и ще дадем отговори на най-често задаваните въпроси. Кога да насроча първия преглед при АГ, кога можем да чуем сърчицето на бебето, кои са най-важните прегледи и какво да очакваме да се случи по време на тях, кога се разбира полът на бебето и много други. Надявам се, че това видео ще ви бъде полезно и интересно. И ако това е така, ви подсещам да се абонирате за канала, като цъкнете бутончето Subscribe и ударите камбанката, за да не пропуснете някои от следващите интересни видеа. Най-напред, нека си кажем няколко думи за установяването на бременността. Най-вероятно вие, както и по-голямата част от бъдещите мами, сте направили домашен тест за бременност, аз лично си направих цели 3. Тук следва да имаме предвид, че в повечето случаи, за да даде релевантен резултат, е добре тестът да се направи около 14 дни след предполагаемата дата на зачеването. Ако все пак изпитвате някакви съмнения в точността на теста или пък ако все още е твърде рано за да се отчете резултат, освен домашен тест, бихте могли да си пуснете и кръвен тест за бременност, с който се изследва количеството на ЧХГ в кръвта, хормон секретиран по време на бременността. И така, след като сме видели положителния тест за бременност, има 2 много важни неща, които трябва да направим. Първото, ако вече не сме го направили, е веднага да започнем да приемаме фолиева киселина. Фолиевата киселина, известна още като витамин B9, е изключително важна за всички, особено за бременните жени и за тези, които планират бременност. Тя играе важна роля за нормалното ембрионално развитие, намалява риска от дефекти и аномалии в плода, подпомага репродуктивното здраве на жената, именно за това е от значение наистина възможно най-рано да започнем да я приемаме. Второто важно нещо е да съобщим голямата новина на таткото, разбира се. Ще ми бъде много интересно в коментар под видеото да ми разкажете вие намислили ли сте нещо специално, за да съобщите на бъдещия татко, или ако вече сте го направили, как му казахте и каква беше неговата реакция. От тук нататък следва да планирате и първото си посещение при АГ за установяване на бременността. По принцип е препоръчително след положителен тест за бременност първия преглед да се насрочи поне 1 седмица след закъснението на месечния цикъл, т.е. най-рано около 5-та гестационна седмица, тъй като тогава бременността вече може да се установи при ултразвуков преглед и най-вероятно ще видите плодното сакче, но все още е рано да се види самото ембрионче. Точно по тази причина аз лично насрочих първите си прегледи и при 2-те ми бременности около 6-7 гестационна седмица. Препоръчвам и на вас да не избързвате твърде много, въпреки че знам, че вълнението и притеснението ви ще бъде голямо, но ако имате малко търпение, ще можете още на първия преглед да чуете вече и най-прекрасния звук – сърчицето на вашето бебе. Това със сигурност е един от най-вълнуващите и емоционални моменти в живота, които никога няма да забравя. Тъй като говорим за гестационни седмици, може би е редно да кажем и как се смятат те. По правило, бременността се разделя на 40 гестационни седмици, като началото на първата гестационна седмица всъщност съвпада с началната дата на последната редовна менструация, което е малко странно, тъй като към тази дата бременност реално все още не е настъпила. Вторият преглед при АГ, с който започва и същинското проследяване на бременността, обикновено се назначава 2 седмици след първото посещение, поне при мен беше така.
При него докторът ме разпита за минали, настоящи, наследствени заболявания, изчисли ми термина на раждане, измери ми ръста, теглото, кръвното налягане. На този преглед всъщност ви регистрират като бременна и започва провеждането на така наречената женска консултация. За проследяването ви съветвам да изберете АГ, на когото имате доверие и може да разчитате. Ваш личен избор е дали този лекар ще работи по здравна каса или ще заплащате за прегледи на частно. Важното е вие да се чувствате спокойна и сигурна. Лично аз избрах варианта, при който си провеждам женската консултация и ползвам всичко полагаемо по здравна каса, а допълнително ходя на частни прегледи, когато това се налага. Личното ми мнение е, че при положение, че съвестно сме си плащали осигуровките и сме здравно осигурени лица, е редно да използваме безплатно това, на което имаме право. Ще ми бъде интересно да споделите и вие какво мислите по тази тема в коментар под видеото. И така, от тук нататък ще се налага да правите периодично профилактични кръвни изследвания, изследване на урина и прегледи с ехограф. Вашият лекар ще ви насочи дали е необходимо да правите консултации с други специалисти. За всяка бъдеща мама това следва да се прецени индивидуално и с оглед възрастта и общото физическо и здравословно състояние. Това, на което искам да обърна особено внимание обаче, са феталните морфологии, които освен, че са едни от най-важните прегледи при проследяването на бременността, със сигурност са и най-интересните. При тях внимателно и подробно се проверява дали всичко с бременността и бебчето се развива нормално. Дори има възможност да видите малкото си съкровище и на 4D ехограф, което наистина е много готино и вълнуващо. От тях имам невероятни снимки и клипчета, които със сигурност остават страхотни спомени за цял живот. Също така, определено ви съветвам, ако има възможност, бъдещия татко да ви придружава специално на тези прегледи, понеже емоцията е уникална и за него. Поне при мен и при двете ми бременности се допускаха придружители, като с втората ми бременност, включително и баткото, винаги беше с нас, тъй като и на него му беше много интересно. Може би едно от най-вълнуващите неща за бъдещите родители, полът на бебчето, е много вероятно да се разбере още на първата фетална морфология. И при двете ми бременности, именно на този преглед в 12-та гестационна седмица, ни казаха, че очакваме момченца и познаха. Честно казано, и аз вътрешно си бях убедена, че е така още преди да ми кажат. Спомням си, че по време на този преглед бяхме всички заедно в кабинета и докато оглеждаше бебчето, докторката попита баткото какво иска – братче или сестриче. Той, разбира се, и разби с отговора си, като каза, че иска Хълк, но в крайна сметка се зарадва и на братче. Във връзка с разкриването на пола на бебето, напоследък са много популярни така наречените Gender Reveal партита и ще ми е много интересно да ми споделите в коментар под видеото какво мислите за тях и дали вие ще правите такова. Говорейки за фетална морфология, може би трябва да уточним, че всъщност между 11 и 13 гестационна седмица се прави така наречения биохимичен скрининг, който включва както ултразвуковото изследване на плода, така и кръвен тест. Резултатите от двете се комбинират в софтуерна програма и така се изчислява рискът за хромозомни аномалии на плода. Това са синдромите на Даун, Едуардс и Патал. Този тест проверява и за големи анатомични дефекти на бебето и за това е толкова важен. След това, между 19 и 23 гестационна седмица, се прави така наречената разговорно втора фетална морфология и накрая имаме и късната фетална морфология между 34 и 37 гестационна седмица, при която пък се проверява как се чувства бебчето към края на бременността, когато вече се готвим и за самото раждане. По преценка на проследяващия ви АГ може да бъдете насочени и към фетална ехокардиография. В моя случай при двете ми бременности не е имало индикации за проблем и не ми е правена такава. Към края на бременността вашия АГ ще ви насочи и към следене на тоновете на бебето. Обикновенно това става след 30-та гестационна седмица, но от кога точно, а и колко често следва да се ходи на запис на тонове, изцяло зависи от преценката на наблюдаващия лекар. Чрез тези записи всъщност се проследява сърдечната дейност на бебето, а също и дали имате контракции. Стигнахме и до финалната крачка преди голямото събитие, а именно избор на болница и лекар за раждането. Аз лично проследявах бременността си при АГ, който не изражда, и затова си избрах друг лекар и болница, в която да родя.
Това е ваше лично решение. Преценете кое е най-важно за вас, като вземете предвид фактори като специалисти, които работят там, ниво на неонатология, материална база и апаратура, условия за комфорт на майката и бебето и така нататък. Важно е вие да се чувствате спокойни и в сигурни ръце. С избрания лекар вече ще обсъдите какво ще бъде родоразрешението – нормално или секцио. Съвсем скоро ще има много интересно видео в канала, в което ще направим съпоставка между двете и ще ви споделя моя опит, тъй като съм раждала и по двата начина. Първия път родих нормално, а втория секцио. И за това бих могла да направя сравнение между двете и да ви разкажа кое и защо беше правилен избор лично за мен. Определено едното беше много по-лесно и се възстанових в пъти по-бързо. Ще ви разкажа всичко подробно, абонирайте се, за да не пропуснете видеото, ако ви е интересно. Можете да ме последвате и във Facebook страницата на Наръчник за родители. А ако вече сте на вълна подготовка за бебчето, ви предлагам да изгледате и видеото пълен списък с необходимите неща за новороденото бебе, в което споделям кои покупки са ми били полезни и кои напълно излишни. Ако ви е харесало видеото, ударете на лайкче, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да не пропуснете нещо. Освен това, така ще ме мотивирате още повече да създавам нови видеа специално за вас. Също, ако имате някакви въпроси във връзка с проследяването или пък други теми, които ви вълнуват, можете да ги напишете в коментар, а аз ще се постарая да им дадем отговори съвсем скоро. И така, това е от мен за сега. Чао и до нови срещи!